Ако се търсиш чувалче за количка, сега ще ти представя този луксозен модел, който е с пупче. Има си велкро, цип по средата, отвори за колани. Отвънка е с непромокаема материя, която пази детенцата от студ, от сняг и от вятър, а отвътре сме се погрижили да е изключително топло и мекичко, за да му е приятно на детето, когато се разхождате. Ела с мен, за да ти покажа как стои на количка, а само искам да ти покажа и ръкавичките, които се е поръчала майката.